Един приятел наскоро ми каза: много се кефя на бизнес форумите, които правите. Последния, който беше, успях да гледам някои неща онлайн, гледах много снимки. Знам, че те ми бъдат супер ценни и полезни тези бизнес форуми. Знам, че има много какво да чуя, много какво да видя, но аз съм от Бургас и ми е малко далече да дойда до София. Но ако има някъде в района, с радост би дошъл. При което аз му казах следното нещо. Ако няколко часа път с кола са готови да те спрат, при положение, че казваш, че ще ти е полезно да чуеш и да видиш нещо, което ще тласне още по-напред твоето развитие, то тогава знаеш ли колко много други неща биха те спрели? Би те спряло всичко по пътя. Абсолютно всичко. Ако това малко незначително нещо те спре, защото не е важно колко е голямо предизвикателството на пътя ти. Важно е колко си голям ти. Всичко е много просто. Или си човек, който винаги може да бъде спрян от всяко едно предизвикателство, или си човек, който нищо не може да го спре. Ти избираш, избора е твой. Ако искаш да постигнеш успех, трябва да бъдеш воин и да не позволяваш абсолютно нищо да те спира. Защото разликата между успеха, който искаш да постигнеш в главата си, и успеха, който да се изрази в физическия свят, който реално да постигнеш, това нещо между тези две неща, този мост се нарича действия. Въпреки всичко, въпреки обстоятелствата, няма ако, няма дали, няма дано. Просто действаш във всеки един момент. Ако искате да станете част от моя екип и да работиме заедно, намерете ме в Instagram, последвайте ме там и ми пишете лично съобщение. Благодаря ви!